Госпожо Русинова, с оглед на събитията от изминалото лято с водни режими, безводие, включително и в най-така богатите на води региони и изобщо цялостното безхаберие към стратегическата инфраструктура в България, по-рано говорихме дали не е добра идея, може би, да направим нов отдел в Сдружението Европейски център за транспортни политики за стратегическа инфраструктура, защото аз мисля, че е крайно време да започне да се информира обществото за нещата, които се случват и които не се случват по-скоро. В повечето добре развити държави в действителност има така наречените национални планове за защита на стратегическата инфраструктура, където освен пътищата влизат водните ресурси, газопроводите, тръбопроводите, така че аз наистина приемам с радост това твое предложение, защото очевидно никой друг не се занимава с тези проблеми или поне ако го прави, не го прави достатъчно публично. Затова ще се призова и ще покана специалистите, експертите, които в крайна сметка ги грижат за състоянието на водните ресурси, на далекопроводите, електропроводите и газопреносните мрежи в България, да се присъединят към нас и да ни помогнат с експертизата си и опита си, за да може да извадим тези така важни за страната ни проблеми на дневен ред пред обществото и да търсим заедно добрите решения в полза на обществото. Точно така. Тези стратегически инфраструктурни обекти, пътища, газопроводи, електропроводи, освен че са от изключителна важност за националната сигурност, имат и пряк ефект върху живота и ежедневието на хората. Така че аз съм щастлив, че се съгласи да направим такъв раздел. И така, първата ми работа в понеделник ще бъде да поканя специалистите от Научно-техническия съюз по водно дело да се присъединят към нас. Инженери с изключително голям опит, проектанти, за да можем така да информираме обществото и да предлагаме адекватни решения. И ще използваме една алтернатива за финал на този разговор. Съдбата на давещия си очевидно е в неговите ръце.